Продължаваме на музикална вълна. Само след броени часове започва коледния концерт под наслов "Вечната музика". Организаторите обещават брилянтно шоу, което да бъде разбрано и харесано дори и от 5-годишно дете. Повече за събитието ще ни разкажат самите те. Казвам сега добро утро на маестро Петър Димитров, на Валентина Корчакова, сопрано, и изненадата на вечерта, испанския китарист Педро Наваро. За превода ще ни помага Лазарина Каменова. Добро утро! Добро утро! Радвам се, че сте тук при мен и нямам търпение да ми разкажете какво ще се случи до вечера. Идеята ни е да зарадваме почитателите на музиката. Вярно е, че в програмата са класически произведения, но те са разпознаваеми от публиката в цял свят, защото сме избрали, ще го кажа на жаргон, само хитове. Тази вечер в зала 1 на НДК ще звучат само хитове. Не случайно цикъла ни е кръстен "Вечната музика", защото в изкуството мерилото е онова, което с течение на времето остава като ценност. Ние искаме тази вечер да изпълняваме само такива произведения, които са популярни, и то не случайно. Радвам се, че имам прекрасни солисти до себе си. След малко ще говорим и за тях. Преди това искам да ви кажа, че този екип хора правим един сайт в интернет, в който казва се musicofalltimes.com, в който искаме да популяризираме все повече класическа музика. През последните 20 на години много социокултурни промени се случиха в България и на този фон като че ли чалгата беше доминиращата музика. Факт е, аз го казах и преди малко, не защото го подкрепям, а защото е факт. Тази музика се слуша поголовно в момента, а класическата като че ли е останала малко на страна. А по белите държави, така наречената популярна класика, има своето никак не малко място на пазара. И по същия начин такива солисти пълнят стадиони, огромни зали, огромни пространства с десетки хиляди зрители и слушатели. И нас много ни се иска да работим точно върху това, да приближаваме вечните стойности на класическата музика до все по-голяма и по-голяма аудитория, защото и самата аудитория има потребност от едни малко по-сериозни стойности. Стига само метафорично да се изразя пуканки. Да. Хапваш нещо, глътваш нищо. Да, и в край на края ще излизаш по-празен. Какво ти дава класическата музика? Доколкото знам, тя влияе освен чрез подобрява настроението, но освен това и на душевността на всеки един от нас. Хармонизира тялото, кара ни да се чувстваме добре. Точно под шапката на musicofalltimes.com пише нашия девиз: "Реалната красота срещу некрасивата реалност". В музиката е събрана чистата емоция, лишена от реалните дребни проблеми на ужаса, който ни заобикаля много често. И всъщност ние каним всички, искаме да ги хванем за ръчичка, да ги заведем в една реалност, където има само красота и нищо друго. А за нас това е изключително полезно. Аз лично не знам по-добър начин първо човек да трупа емоционален опит, който да му е нужен в живота, да отиграе ситуации в мислите си първо, преди да се сблъска с тях в реалността, и след това не познавам по-добър начин човек да релаксира, да се отпусне, да се преживее много неща, които в живота понякога не биха му се случили. Като говориш за преживявания, Валентина, какво е чувството в теб, когато трябва да излезеш на сцената, преди да излезеш на самата сцена? За да пресъздадеш този твой талант на хората, за да го почувстват вътрешно в себе си? Аз съм вече 10 години на сцена. Чувството за мен е едно и също. Всеки път вълнувам се и се стремя да дам всичко от себе си за момента, за да мога да зарадвам публиката. Аз ще я прекъсна за момент. Вие нямате идея какво е чувството, когато Валентина запее. Човек влиза в едни вибрации вселенски, каквито това са мигове, за които си струва човек да живее. Сега искам и към Педро един въпрос да отправя. Бил си на турнета по всички краища на света. Кажи ми, какво те доведе в България и къде се чувстваш най-добре? ¿En qué se refieren? ¿En qué parte del mundo o en Bulgaria concretamente? ¿Por qué has venido a Bulgaria especialmente? Sí. Bueno, pues vengo sobre todo porque es un privilegio el tocar
con la Orquesta Filarmónica de Sofía, y la verdad pues que el otro día, desde el primer momento del ensayo, la dicción, la manera de tocar era excelente, ¿no? Казва, че първото нещо, което го кара да дойде с радост, е защото ще има това предимство да свири с този оркестър. И че още вчера на репетицията казва, че е усетил едно специално и хубаво усещане. Тези вибрации, за които спомена. Кажи ми, какво ще чуем от теб до вечера? Какво ще изпълниш? ¿Qué vas a tocar? Bueno, voy a interpretar el concierto de Aranjuez del maestro Rodrigo. Ще свири El concierto de Aranjuez. Втората част от концерта концерта Аранхуес на Родриго. Едно много популярно адажио. Няма как да се преведе. Наричате магическите ръце. Наистина ли твоите ръце са магически? ¿Quieres verdad que tus manos son mágicos? Bueno, se intenta. Sí, Пробва. se Опитва intenta. се да бъде така. Факт е, щом хората говорят така за теб. Eso de hecho sí, la gente está diciendo eso. Bueno, la verdad es que la magia, ¿no? O el duende es algo que está, pero tienen que darse el momento y las circunstancias adecuadas para poder darse toda esa explosión, ¿no? Чудото е тук, но трябва да дойде момента, за да може да се получи този ефект на дългоочаквания ефект на така наречения чудните ръце. Имаш изключително много награди. Какво е чувството, когато вземаш всяка една от тях? ¿Qué sientes cuando coges cada uno de ellos? Стимулират ли те да даваш все повече и повече от Para себе dar си? más y más de ti. Bueno, yo creo que los premios están bien, ¿no? O sobre todo están bien en un principio. Хубаво е да имаш премии, особено в началото, Pero no hay premio más grande, ¿no? но няма по-голяма награда, Como el aplauso, ¿no? O la emoción no ya de un público, ¿no? Sino el tocar para quien sea, tanto para un gran auditorio o para un pequeño campesino. Най-голямата награда е това да видиш реакцията на зрителите, как аплодират и как се чувстват след едно изпълнение. За него това е най-голямата награда. Предполагам и за вас това е така. Публиката е тази, която стимулира и спортистите, и музикантите, и всеки един, който се изявява пред самата публика. Искам да ми кажете къде всъщност ще се проведе концерта и от колко часа за всички зрители, които искат да бъдат част от това грандиозно шоу. Заповядайте на концерта в първа зала на НДК от 19 часа. Тази вечер. Тази вечер, 20 декември, Игнатен. Точно така. Случайно ли избрахте този ден или нищо случайно в живота ни няма? Да. Имаме и още един солист, който не е между нас, и това е Орлин Горанов. Да. Не случайно се спряхме на него, защото той е разпознаваем от българската публика от много години като поп-певец. Но извън България всъщност е познат като оперен глас. Разбира се, това е човек, който може да изпее всичко. Аз не мога с думи да опиша удоволствието си да работя и с Орлин, и с Валентина. А за нас ще бъде удоволствие и за зрителите ни да дойдем и да ви видим до вечера. Пожелавам ви успех. Благодаря ви много, че ми бяхте на гости.